срещу Христомир Христов. Шесто място тук беше победено на атлетик Чехия. Това е Мирослав Ханак. Това е наистина място, което той заслужава. Отличното движение, отлична форма, но за съжаление отстъпването е застава на тя. На пета позиция е италианският представител Джорджио Формисано. Визите връчи от Рафаел Пантофа, председателят на Международната федерация по културизъм. Четвърта позиция за Чингизан Ингир от Турция. Напрежението се покачва, защото останаха само медалисти с региона в тази категория. И така бронзовият медал отива при германецът Едуард Дерза. Съвсем логично основният конкурент на Христомир Христов в тази категория е руснакът Сергей Симонов. Нека притим дъх и да чуем какво е решението на съдите. Сергей Симонов против. Това е специалист наистина изслуженото място и приза, който ще бъде получен Христомир. И така, уважаеми зрители, България спечели втора европейска титла на шампионата на стария континент. Мъжкия Христомир Христов в категория до 80 кг, след като се отпомпи на старец по-рано. Завоюва титлата. Мъжкият Христомир Христов е на мъжка. Надига две големи сили. Наистина много добро. Малко чуенето на България отново. Очакваме Христомир Христов. Спечели златния медал, от него очакваме и титлата абсолютен шампион. А сега е време за